Здравейте! Вие сте със специалната поредица обзорни видеа, част от технологичният клуб на Ник Самбал, в която обръщаме поглед назад към изминалите 12 месеца, за да проверим какви са били те за популярните на българския пазар смартфон компании. Сега започваме разговора с Мария Синигирова, маркетинг менеджер на Samsung България. Рубриката се реализира с подкрепата на Viva.com. Мария, здравей, добре дошла. Привет. Много се радвам, че си тук и много ти благодаря, че прие поканата, за да можем да направим един обзор на изминалата година, да разкажем какво се случва в компаниите не само на глобално ниво, но и в България всъщност. И се надявам, че ще бъде интересно всъщност за всички хора, които ни гледат. И аз. Първи въпрос. Кажи ми, кой беше най-големият успех за вас за 2021 година? Искам да започна така по-позитивно. Да, винаги трябва да сме позитивни. Да. За нас и за мен лично най-големият успех беше, че ние създадохме категория. То е, не е само беше, създадохме категория, нова категория, в която сме лидери, разгъваемите устройства, така наречените foldables. И това за мен е най-големият успех. И успяхме до такава степен да ги популяризираме на българския пазар, че вече мога да кажа, че 80% от хората под последното проучване, което правих, знаят какво е това. Това е за българския пазар? Да, това е за българския пазар, което е един много добър знак за мен. Означава, че сме успяли да вдъхновим хората по някакъв начин. За мен друг успех е, че все още сме на пазара. Да, въпреки всичките неща, които се случват и на местно ниво, и в световно ниво. И не само, че сме, но и се справим много добре от гледна точка на продажби, на маркетинг, на вдъхновение, което да ни зарежда и нас от нашите потребители. Защото няма какво да се заблуждаваме. Хората са тези, които трябва да ни вдъхновяват нас. Тези продукти са за тях. Ако те не ги ползват и не се чувстват щастливи, значи не сме си свършили работата. Да. Понеже аз съм в компанията от доста време и мога да видя развитието, специално говоря за мобилните продукти, въпреки че Samsung не е само мобилни продукти, но мога да видя развитието и виждам как всяка една година ние се опитваме да ги вдъхновяваме хората, да кажем, ето, вие искаме да щупим представата вашата за това какво е възможно в тази технология. И ето, представяме ни нещо ново. Ако до този момент екранът е бил малък, вече е голям. Ние наистина мога да кажа, че имаме един от най-прекрасните екрани на пазара и изведнъж просто ние го сгънахме. Нали? Да. Това е чудесно. Те хората даже не са си представили, че може да има такова нещо. Ние изпълнихме една тяхна нужда. Всъщност да, това е една концепция, която Samsung от години показваше докъде е стигнала, просто на едно концептуално ниво, като разработка на панелите, които се сгъват. И аз в един момент дори си казвам, боже, тези хора ще имат ли наистина продукт? Но наистина преди колко две години може би излезе първия модел, така че да, вече се развива и стига едно ниво, което наистина става алтернатива достойна на стандартен несгъваем телефон, така че повече хора започват да се замислят. И между другото, според глобалния пазар, статистика гледах, че държите над 80% дял, което нали, очевидно след като няма кой знае колко конкуренти. Да. Обаче интересно е да видим до година, защото се говори, интересно че е. Ще има много, много други модели, така че ще стане още по-гореща категория и ще има още повече усилия да се бута точно напред. Точно така. Тогава според мен ще говори качеството и марката. Да. Защото любовта към марката и доверието, което ние сме изградили в нашите потребители, ще има огромна роля в взимането на решение, кой да избереш и защо. Да. Това има значение. Добре. Можем ли да кажем втори въпрос? Кой е най-продаваният продукт на Samsung, за, може би в смартфон категорията, за тази година? Да. За тази година е серията, заедно с А-серията. Те са две от най-продаваните категории. Е-серията е по-премиум категория. Позиционирахме я като телефон с супер продуктивност и супер камера. И надявам се в следващата година да подобрим това нещо. И А-серията е като един сегмент от телефони, който дава много голямо качество на достъпна цена всъщност. И може би хората, това също има значение от гледна точка на икономическите условия, в които живеем, така да кажем. За съжаление, не може да излезем от контекста на средата, в която сме. Но хората все повече
от проучванията, които правя на местния пазар, все повече се опитват да вземат най-изгодното решение за себе си, т.е. да повече за достатъчно за достъпна цена. Това е едно от техните решения, въпреки че премиум сегмент също доста расте и факта, че foldable устройствата, изгъваемите устройства са много търсени тази година, означава, че и този сегмент също расте. Да, предполагам, че при флип, особено където цената наистина беше много понижена спрямо миналата година, е имало сериозен ръст, но А-серията, примерно A52S, сега последния модел, преди, мисля, че една-две години модел от тази серия беше на топ място в света по продажби, което подсказва, че всъщност наистина средния клас е много, много, много популярен не само и тук, и в България. Като бройки А-серията води, като брой телефони. Да. Това, което според мен е най-силно на нашата марка и на нашите продукти, че те са отворени. Те са отворени към други системи, към други устройства, свързани са помежду си. Екосистемата на Samsung е нещо, което аз лично като маркетинг, човек би казала, че е страхотно нещо, което не може да се види при всяка марка и е много конкурентно за нас. Това да можеш да се свързваш, да си навсякъде, дори смарт-тага, който тази година вкараха като допълнително устройство, то също добави слушалки, часовници. Този часовник, например, аз мога да кажа, че Watch 4 тази година е хит на часовниците. Лично го пробвах и даже съм се пристрастила малко, защото не го свалям. Това е идеята на часовника. Което да е странно, напрекъсто си мерят съня, телесното тегло, кръвното. Но то се свързва с всички други мои устройства. Да. Да, което е прекрасно. Да, бих казала, че трябва да вдъхновяваме. Ако може да вдъхновиме вас, щом аз се вдъхнових, значи мога да вдъхнува и другите. Добре. Кои бяха най-сериозните предизвикателства пред вас на българския пазар за тази година? Тук вече малко по-такъв сериозен въпрос. Наистина ми се иска да открием някакви проблеми или въобще... Поведението на хората малко се промени, свиха се. Като че ли, пак говоря за това, което моето наблюдение на пазара тук. Свиха се, да, наистина, повече са онлайн, но са много по... прецизни в това, което си поръчват, много повече търсят информация за него, а много повече бавно взимат решение какво да купят, гледат качеството, дали това е най-доброто, търсят информация от всякъде, което от гледна точка на нас като производители трябваше да променим малко тактиката си в подаване на информация. Трябваше да им дадем допълнително информация за продукта. Вкарахме augmented reality на нашия сайт и в партньорите си, така че да може те да усетят продукта от по-далече, за да са сигурни, че това ще се случва, че това е техния продукт. Опитахме се да им да създадем програми, които да са свързани с сервиза след покупка, за да са спокойни, че дори като качеството да са сигурни, че това е качеството, което търсят. Специални програми за нашите лоялни клиенти, защото те са нашата сила, хората. Процента на лоялност при Samsung, особено при Note юзерите, е много голяма. И ние много се стремим да ги запазим при нас и да ги накараме да вярват. Това е много интересна посока даваш към Note юзерите, щом са толкова сериозна фен база. А Note серия нямаше тази година апгрейд. До година какво ли се задава всъщност? Ще видим. Ще видим. Говорят се, доста неща се показаха вече неофициално, разбира се, но... Скоро ще разберем. Добре, значи казваш като предизвикателство основно потребителските навици, потребителското поведение и въобще начинът, по който трябва да се отговори на... Да, точно така. Страхът, което е нормално човешко качество, просто промени поведението и ги направи по-предпазливи хората, което е нормално. Да. Абсолютно. Добре. За теб или за Samsung, може лично, като лично мнение да кажеш, от пазара в България, коя беше най-голямата изненада за теб тази година? Голяма изненада нямаше тази година. Може би очаквах да не продължат вълните. Да. това ме изненада. Може би очаквах, че ще така се върнем към по-нормален живот, но всъщност накрая приех, че това е нормалният живот и живея по-добре.
с новото нормално. Да. Вече приех, че това са нещата и не се изненадах. Иначе от гледна точка на продукти и конкуренти нямах изненада. Очаквах някои от нашите конкуренти да са по-активни, но пък те не бяха. Това може би така приятно ме изненада. Добре дошло. Да, но ще видим другата година какво ще стане. Да. Другата година може да е тяхната година. Добре, и последен въпрос. Може би, какви са тенденциите, които според вас ще наблюдаваме през 2022 година? Някаква технология, някаква тенденция, въобще нещо, което можем да загатнем за година, което вие виждате, че ще се развива? Ако говоря за нас, ние ще продължим да се усъвършенстваме. Ще продължим да се опитваме да даваме най-доброто от себе си. Тоест да сме супер в всяко едно отношение. По какъв начин? Какви технологии? Супер. От гледна точка на хардуер, на това като качеството, от гледна точка на security, на производителност, на супер камера, на качеството на видеото. Ние продължаваме да работим в посоката, в която вече имаме изградени много добри неща и ще продължим да градим напред. Тоест ще се опитаме да бъдем най-добрите и да дадем това, което хората очакват от нас. Защото те вече имат очаквания. Нали? Сега ние няма как да измислиме космически кораб. Измислихте сгъваемите, да, което все пак е добър. Но според мен малките крачки в това, идеята да се усъвършенстваш в това, което си добър и това, което хората очакват от тебе, също е голям прогрес. Защото не вървиш назад, ти вървиш напред. Може с малки крачки да го правиш, но го правиш така, както трябва. Да. Можем ли да кажем, че сгъваемите телефони ще продължат да бъдат много важен акцент в портфолиото на Samsung? Добре. За индустрията като цяло очаквам да има подобни продукти следващата година. Не живея смисълта, че нали, ние сме единствените и че ще останем. Очаквам хората да търсят може би малко повече контент, съдържание свързано с тях, от гледна точка на персонализация. Смятам, че това също е акцент. Все повече хората гледат на марката какво прави не само като продукти, но и като кампании, свързани с обществото, с екологията. А ние правим много в тази посока, но може би трябва да го покажем и да кажем, че наистина ни е грижа за хората и за средата, в която живеем. Все по-важно стана за хората и това според мен до някаква степен също ще повлияе и върху поведението на брандовете на пазара. Да, да, всъщност това доизгражда образа на една компания, която ти евентуално симпатизираш и избираш продуктите и заради това може би. Да. Така нареченото фенство идва от тези неща. Особено младите хора много се грижат за тези неща. Да. Местни проучвания. Да. Добре, Мария, много ти благодаря за този разговор. Радвам се, че успяхме да направим един бърз обзор на това, което се случи през тази година. Надникнахме и към 2022 година. Да. И ти пожелавам успех и въобще на вас като компания през 2022 благодаря, година. Благодаря, и аз ти пожелавам успех и да сме здрави и да сме вдъхновени. Да, благодаря.